Седмокласниците от БГ школу Васил Левски търсят информация от ArchArt Белин Молов блог за архитектура, урбанизъм и изкуство на тема паметниците на светите братя Кирил и Методий в България и другите балкански страни. Те ще ни разкажат и как се появила музиката на химна на празника, която всички ние вдъхновено пеем на училищни концерти, посветени на 24 май. Паметниците на светите братя Кирил и Методий в България. София. Паметникът на свети Кирил и Методий пред Националната библиотека. Казанлък. Тук е най-старият паметник на светите братя в България. Пловдив. Паметника на свети Кирил и Методий пред едноименната хуманитарна гимназия. Асеновград. Паметникът е също дело на Петко Москов, както Пловдив. Пазарджик. Паметникът на свети Кирил и Методий. Стрелча. Паметникът пред училище свети Кирил и Методий. Добрич. Паметника на свети Кирил и Методий. Враца. Паметника на светите братя Кирил и Методий. Благоевград. Паметника на светите братя Кирил и Методий. Плиска. Паметник на светите братя Кирил и Методий. Бургас. Паметник на Кирил и Методий. Село Дивля. Дървена скулптура на светите братя Кирил и Методий. Крадец. Паметна плоча на свети Кирил и Методий в градския парк. Паметниците на светите братя Кирил и Методий в балкански страни. Солун. Паметника на свети Кирил и Методий на... Паметникът в Солун за свети Кирил и Методий. Паметникът в Охрид скулптор Томен Серафимовски, 1992 година. Паметникът в Скопие, 2010 година. Паметникът в Белград. На 15 май 1892 година е роден текста на великолепният химн "Върви, народи възродени", с който посрещаме най-светлия си празник. Големият български писател и общественик Стоян Михайлов, тогава преподавател по френски език в Русенската мъжка гимназия, написва стороженото стихотворение "Химна на свети Кирил и Методий". Като български всеучилищен химн, обаче текстът придобива известност, когато 9 години по-късно учителят по музика Панайот Пипов написва мелодията към него. Това станало в Ловеч, в част по пеене. Докато ученик от класа четял вдъхновено стихотворението свети Кирил и Методий, композиторът започнал да пише нотите с тебешир върху черната дъска. Още преди да удари училищния звънец за края на часа, мелодията била завършена, а учениците я разучили и запели. През 1902 година песента се запява от всички училища в страната.